Здравейте, аз съм Мариана Вакилска. Вие сте с България в 60 минути в петък, 16 юли. Един страхотен ден за мен. Първо, защото си имам писмо, страхотно, адресирано със страхотен почерк от БНТ Русе. А вътре са едни чудни, направени с толкова любов, обици. Те имат три чифт за мен и за двете ми редакторки. Не знае дали си спомняте, но преди няколко дни ви показахме, разказахме ви историята на един център в Русе, етаки. Те са изплетени много фино, но важното е наистина, че са направени с любов. Та историята беше на един център в Русе и той се казва Център за комплексно обслужване на лица с увреждания, включително с тежки увреждания, който работеше много и помагаше на хората, които ползваха тези социални услуги. Проблемът им беше, че им свършваше финансирането, защото той е изграден по европейски проект. И от септември имаше вероятност центъра да бъде закрит. Обаче има хепи енд. И центъра ще продължи да съществува и ще продължи да осигурява един дом, така да се каже, на хора с по-специални потребности, които да отиват там. Те си имат свои домове, но отиват там, творят, работят, изработват такива неща, общуват с други като тях и се чувстват щастливи. Някога наистина толкова малко му трябва на човек, за да бъде щастлив. Хубаво е да се замислиме как бихме могли с малък жест да направим другите щастливи. Имам си и перо, което ме прави щастлива. Това не е какво да е перо. То е подарък. Истинско перо е първо за бадминтон. Обожавам да играя бадминтон, но по-важното е, че е подарък от олимпийска състезателка по бадминтон, за която ви разказваме вече няколко дни нейната история. Тя до вечера заминава за олимпиадата в Токио и ми подари това перо, защото отбелязах точка съвсем случайно, без да разбера. Но ако следите този сериал на живота България в 60 минути, би трябвало да знаете тази история, показахме ви в сряда. Днес ще видите продължението й. Ето какво още. Имат ли къде да спортуват хората с увреждания в Русе и успяват ли да преодолеят социалната изолация? Как наша колежка от БНТ Русе се грижи безусловно за десетки бездомни котки? И като споменах бездомните котки, само споменавам още нещо. Напомням ви за нашата лесна, безплатна кампания да осигурим вода на бездомните животни в жегата. Просто трябва да поставим малко съдче, може и кутия за еднократна употреба, някъде където има такива. Малко по-късно в предаването и за това. А сега къде отиваме? Първо в Кулата, после в Тетевен. Също село Глушка, Русе, Ямбол, село Войнягово, село Ресен и също в Благоевград. На Зиди Живо се включват Слави Илиев, Мирела Дончева, Айше Сали. Здравейте, колеги! Надявам се да сте си намерили сянка в тази жега. Като гледам, Слави, ти си точно на Кулата, там е голям пек, така че давайте по същество, за да освобождаваме екипа и да отиваме на по-хладно и на сянка. Пред почивните дни сме, така че се отправяме към граничен пункт Кулата за проверка на трафика към Гърция. Слави Илиев сега ще ни каже подробно какво е положението там. Слави, здравей отново! Здравей, Мариана! Ние сме на граничен пункт Кулата Промахон. Часът е 7:05 вече. Температурата е близо 39 градуса, непоносима жега. Сега с оператора Димитър Балджиев показваме трафика, опашката от автомобили. През последните около 40-50 минути се натрупаха доста автомобили, които чакат да преминат през граничен пункт Кулата Промахон. Припомняме, че при пътуване към Гърция всеки гражданин трябва, преминаваш през пункта, следва да има генериран QR код. Това са много важни неща, предполагам вече всички ги знаят. Негативен резултат от тест по метода PCR, направен не по-рано от 72 часа от влизането в Гърция, или отрицателен бърз антигенен тест. Него пък трябва да го направите не по-късно от 48 часа преди да влезете на територията на Гърция. Сертификат за вакцинация. Аз предполагам, че много от пътуващите тук, които виждате в автомобилите, вече имат вакцинация за коронавирус COVID-19.
направен 14 дни от завършването на последната вакцинация. Сертификатът за вакцинация включва името на лицето и вида и броя на дозите на вакцината. Този документ следва да си бъде издаден от публичен орган и в съответствие с законодателството на Република България. Натрупаха се доста автомобили през последните 40 минути, може би виждате от оператора Димитър Бълджиев. Сега преминаването става много бавно, иначе при идването ни тук на граничен пункт Кулата Промахон, движението по автомагистрала Струма ставаше бързо, нямаше огромен трафик, но пък ето вече, може би гишетата и хората, които работят на гишетата, работят по-бавно и обслужват преминаващите хора. От органите на реда ни уведомиха, че тук от българска страна 5 гишета работят и обслужват всички преминаващи, докато от гръцка страна най-вероятно само на 3 гишета обслужват всички тези и проверяват документите на всички тези, които преминават за Гърция. А иначе в Гърция до края на август всички помещения на закрито, нощни клубове, барове, кина и театри ще приемат само вакцинирани посетители. Това влиза в сила от днес, Мариана. Те също така ще бъдат ограничени за броя на хората, които ще могат да посрещат вътре в заведенията, нощните барове и кината. Всички вакцинирани граждани трябва да имат дигитален сертификат за вакцинация. Това също означава, че през лятото посещенията, както на открито, така и на закрито, ще бъдат възможни само при осигурено място за сядане. Ще помоля оператора за последно само да покаже и от гръцка страна също огромна опашка. Там пък също на свободен принцип правят тестове за коронавирус. Също има опашка и на влизане в България. Това е от граничен пункт Кулата Промахон. Напомня, че от днес в Гърция има нови правила. А повече за това какво се случва в Гърция, може би ще ни разкаже Мариана малко по-късно в нейния пореден репортаж от този хубав сериал за за бадминтонистката, която ще участва на Олимпийските игри. Слави, благодаря ти за хубавите думи. Знам колко ти е на сърце спорта. Така че много се радвам и съм поласкана, че тази история ти харесва. Това е една история за изцеление и се надявам да бъдем полезни заедно с Джема и Линда Зачири, двете сестри на бадминтона. Продължаваме сега с история за силата на духа и постиженията на спортистите от Русенския клуб за хора с увреждания Олимп. Спортът е равно поставен. Наскоро те се върнаха с два бронзови медала от националното състезание по тенис на маса във Варна. Да видим имат ли условия за спорт и подкрепя ли ги местната управа и бизнеса. Клубът е бил създаден преди 5 години. В началото са били 15 души, но в момента са десетина, защото останалите вече са изгубили битката с заболяванията си. Доскоро не са имали подходяща зала, в която да упражняват любимите си спортове. Сега им е предоставено безвъзмездно едно от помещенията в ОЗК Арена. Често се сблъскват и с финансови проблеми. Трудно събират средства, за да платят таксите си към Параолимпийската федерация и да покрият разходите си за участие в различни състезания. Трудно е. Без екип е много трудно, без финансовата подкрепа на русенския бизнес, дори да не кажа само на русенския бизнес. В началото на годината изпратих около 20 молби спонсорски, които благодаря фирми големи в Русенска община. Нито една не са от това. Освен тенис на маса, членовете на клуба тренират петанка и шах. Искаме да упражняваме и така да се подготвим спортна стрелба. Имаме състезатели. Следващия спорт, който пак така е за хора с увреждания, е леката атлетика. Ние се партнирах с господин Евгений Игнатов. С плуване, защото ето това е най-големият проблем. Лято е, ако ви кажа, голями, имаме басейни, имаме голяма община, сме областен град сме даже. Но да отидем сега така да се разходим в един басейн, който е даден под частник, който няма достъпна среда. Няма къде да плуваш, няма къде да се събираш. Това е. Можеш да се направи нещо повече за тия хора, да се събират, да общуват, да се чувстват по-освободени. Хората с увреждания не крият, че спортният клуб е техният спасителен пояс от социалната изолация. По принцип се събирам с всички членове, с мои приятели предимно, след това и сме вече членове на този клуб. Събираме се да общуваме, развлечение, спорт,
За мен е по-добре да мога да тренирам някъде, както го правя при Светлио. Идвам да играя тенис, виждам с тях, общувам. Но има какво да се прави. Почти нищо не е направено. Вече са решили какви искания ще поставят на предстоящата им среща с представители на местната управа. Това е евентуално да ни помогнат за предоставянето на един бус, с който нашите хора да могат свободно да ходят по състезанията, защото това е един от най-големите проблеми. И канят всички младежи с увреждания от Русе, които имат желание да спортуват и да създават нови приятелства, да се присъединят към клуба. Елати, срещнете се с нас. Не можем да ѝ предложим нещо, кое знае какво, но поне може да се научи на силен дух. А децата в Ямбол имат обновена спортна площадка, нова настилка, ново осветление, нови съоръжения за баскетбол и футбол. И сега ще я видим. Спортната площадка се намира в един от големите квартали на Ямбол. Изградена е още при строителството на близките блокове. Спортното съоръжение е едно от 28-те площадки детски, фитнес и спортни, разположени в целия град. Обновяването на съоръжението вече е притегателно място за деца, младежи и техните родители не само от квартала. Да, на мен лично много ми харесва настилката. Кошовите са нови, личи си, хубаво са направени. И като цяло, да, място е много хубаво. И харесва ми, да. Че го ползват със сигурност за пазенето, не знам, сегашната младеж са по-такия спръхави, не знам, дано да го пазят. Надявам се, че ще го запазят. Обновяването на спортната площадка е извършено съвместно от общината и бизнеса в града. Знаете, нашето така огромно желание е да направим все повече и повече спортни площадки, в които да бъдат на открито. Не само имайки предвид пандемична обстановка, но до някъде това не мотивира. Виждаме, че има огромно желание от децата, виждаме, че има и тяхните родители са тук и това е едно прекрасно място да прекарат заедно. Спортното съоръжение в Ямбол беше открито с турнир по стритбол, организиран съвместно с Общинския съвет по наркотични вещества и превантивно-информационния център за борба с наркоманиите. Спорта мисля, че е една прекрасна превантивна мярка. Доказваме, че деца, които се занимават със спорт, спортуват активно, все по-малко прибягват до наркотичните вещества. Освен 13-те отбора в турнира, в демонстративна среща участва и бившия капитан на националния отбор по баскетбол Павел Маринов. Приятно е, настилката е мека. Предполага се, че ставите няма да се набиват толкова да болят, така че е хубаво, да. Това е площадка за игра и не е за тренировка и за професионален спорт, за развлечение, за социална дейност. И естествено, не се знае откъде ще тръгне и как ще заобича самата игра. Новата специална настилка на площадката е с дебелина 13 мм, произведена от швейцарска фирма. Поставено е допълнително осветление за използването на съоръжението и през тъмните часове на денонощието. Обезопасена е с висока ограда. Площадката е снабдена и с фен-зона. Остава и надеждата съоръжението да се ползва по предназначение и да се пази. Хубав финал на тази история. Да се ползва по предназначение и да се пази. А пък в неделя, на 18 юли, честваме 184 години от рождението на Васил Левски. За това ще ви разкажем две малко познати истории за апостола. Като учител и апостола като любим. Отиваме в село Войнягово. Идваме в двора на църквата Свети Димитър в Карловското село Войнягово, за да ви разкажем какво свързва това място с Васил Левски. Тук той създава първото селско училище, но има и още една любопитна история. Чуйте коя е тя. На Гергьовден 1864 година Левски идва в Войнягово. След свършване на службата в църквата, той е главен от първенците на Войняково за първи войняговски учител с 800 гроша годишна заплата. До тогава в селото е нямало училище и Левски още на следващия ден тръгва сам, обикаля селото и събира 19 ученика. Най-големият е бил на 27 години, а най-малкият на 6. Докарва с волски каруци пясък от Стряма и започва да обучава децата под навеса на църквата. По-късно се построява училище
листчето, което виждате. В таблото на честа е записвал имената на тези деца, които са били послушни и ученолюбиви, а в таблото на порицанието е записвал имената на тези, които били непослушни. Но Левски никога на това табло не е записал нито едно име, защото децата много са го обичали. Левски живее във Войнягово 2 години. През тези 2 години той е бил неудлъчно на всички тлаки и на седенки в селото. Запяли войняговските песни, научил и войняговските хора. Затова пламва любовта между него и селското момиче Йова. Йова е била една от най-личните моми в селото. През 1865 година на Гергьовден Левски прескача плетът и моли Йова, която останала сама в къща, да му набере китка, за да се закичи с нейните цветя и да играе на хорото. Йова му казва, че не може да му даде китка, защото ако той не се ожени за ней и никой войняговец няма да я вземе. А Левски казва, че когато дойде свободата, той ще я вземе и ней ще направи учителка. Но случва се така, че напуска внезапно Войнягово. Причината за това е един данък беглика, който се събира в жива стока и обвиняват Левски, че откраднал голяма част от него. Затова една нощ той напуска внезапно Войнягово. Йова го чака 3 години. През това време идват много момци да я искат, но тя отказва и накрая е принудена от своите родители да се сгоди за Недел Чучонов, който е бил кръчмар и свещеник в селото. При всяко преминаване през селото Левски винаги се отбивал при неговата хазяйка баба Ивана и е питал за Йова. Веднъж, минавайки, баба Ивана му казва: закъснява си ли? Йова мина под Винчило. А Левски бил купил една красива перлена огърлица от панаира в Пирот и искал да я подари. Затова отишъл късно, потропал на портата, подал ѝ огърлицата и казал: прощавай, Йове, свободата закъсня. Когато Левски е обесен, Йова носи 3 години траур, а църковната камбана бие цяла седмица в село на умряло. Йова остава много рано вдовица и има един единствен син, Чоно, но нейната голяма мечта е била да го изучи и да го направи даскал като нейния любим. Затова тя заедно с него напуска Войняково и заминават в Шумен, в педагогическото училище, където той завършва. Връщайки се във Войняково, искат да го главят за учител, но първенците отказват и те заминават да живеят във Варна. Той е оставил един часовник, на който е бил написано: да се пренесе в моето родно село и да ми бъде гроб и паметник. Този часовник е пренесен във Войняково от неговите близки и е поставен сега в училището музей. В един студен зимен ден Йова пада, счупва се крака, залежава се и почива на 19 февруари. Може би това е някакъв знак на съдбата, защото тя почива в денът, в който почива и нейният любим. На 19 февруари, 2 години по-късно, почива също и нейният син. 1939. За Карлово и за Войняково рождението на Левски е една от бележитите дати и ние винаги почитаме, отдаваме почет към нашия даскал, но трябва да ви кажа, че за нас по-голяма и бележита дата е Гергьовден, 6 май, защото тогава Левски е главен за учител във Войняково и тогава той идва във Войняково. Затова всяка година на 6 май ние правим събор, който е посветен на годишно отглавяването на Левски и по този начин изразяваме своето преклонение пред първия войняговски учител. Истории за един образ, една легенда, един герой, който е в сърцето на всеки българин. Ето какво още ще видите до края на предаването. Как един кучешки приют се справя с свръхпопулацията на изоставените животинки? Отиваме на Трабан Фест. Как тече подготовката на колекционерите на легендарната кола? Ще ви заведем и на тренировка на българските шампиони по футбол на малки вратички. Сега България в 60 минути отново отива в Гърция. На морето, но не на море, а защото вече трети ден заедно с операторката Миглена Гайдарова ви разказваме историята на сестрите Линда и Джема Зачири и тяхната майка Райна. За битката им с болестта на майката.
рак на дебелото черво. Линда е състезателка по бадминтон и до вечера заедно с Джема летят за Олимпиадата в Токио и ние ще ги изпратим. Но докато още тренираше в София, сестра и Джема ни заведе в малката къща край морето, където ни посрещна майка й и ни разказа за всичко онова, преживяното по пътя към изцелението. Днес ви показваме какво са направили. Стъпка по стъпка. Още от момента на поставянето на диагнозата. Оперират Райна веднага. Няма разсейки. Болестта е засечена на време. Оттам нататък обаче започва битката да остане здрава. Знанието да стигнем, да започнем пътя, то не ми беше дадено. Аз бях сама и започнах да чета. Над 2000 статии за хора прекарали определени болести. Над 40 книги съм прочела в рамките на един месец. Аз не спях, не можех да спа. Просто исках да видя нашия път. И когато си дахме равносметка с майка, какво всъщност тя в живота си, за да се случи това нещо, тя бърка, започнахме лека по лека да елиминираме алергени, неща, които я натоварваха, нейната психика. Ами, в началото започнахме да спираме храни с животински произход. Млечни, меса, защото бяха твърде тежки за обработка от дебелото черво. Може би почнахме, спомням си, от една лъжичка сок от лимон. Така започна да се храни. Екстракт от зеленчуци, екстракт от плодове, първите крачки, смутита и така нататък. Но това беше много поетапно, за да се стигне, нали, до момента, в който да може да си позволим един път седмично баничка, нали, или, да, или риба. Да, да. Това е един период от много две години, в който трябва да се спазва много стриктно диета и човек наистина трябва да следва стъпките на лишенията много строго, защото болестта тя е доста, доста тежка и ако не покажеш на тялото си, че можеш да се справиш и можеш да преодолееш всяка една зависимост, няма как да продължиш здрав напред. Всъщност най-интересното е, че човек предпочита да почине или да се случи нещо лошо с него, но не да се промени. Всяко зло идва с много предупреждения. Само че сетивата ни са заети с това да печелиме пари, да сме изключително алчни, лицемерни. И тези нечовешки качества ни отдалечават от инстинктите ни. Изпитвала съм изключително много гняв. Изпитвала съм болка, обвинения. Обвинявала съм много неща, но разбрах в крайна сметка, че проблемът е в нас и ние сме проблема. И т.е. когато ние осъзнаем всичките тези фактори, тогава има някакъв път. Тази селекция, която направих, за да продължиме, нали, напред, беше съобразена с изцяло само с болестта на майка. Т.е. аз знаех, че за нея е най-добре да успокои, защото тя е изключително темпераментна, да успокои тези емоции, да започне да се храни с храни, които да не я правят агресивна, с храни, които да не я разболяват. И оттам нататък вече беше лесно. Болест на тялото ли е рака или болест на душата повече? И на двете. Рака е болест и на тялото, и на душата. Всъщност първо душата според мен боледува и после това се отразява физически на тялото. Промяната на начина на мислене, промяната на начина на хранене и промяната на начина на движение. Това са трите основни фактора, които човек трябва да промени след тежка диагноза. Защото всеки може да си позволи примерно един ред шоколад и така нататък. Въпросът е, след като се трансформира в организма на фруктоза и глюкоза, какво ще правим с този тип енергия? Дали просто ще си легнем вкъщи на дивана или ще предприемем нещо, за да усвоим тази енергия? И именно тук идва разковничето, че човек, когато иска да продължи своя живот пълноценно, той трябва да се движи изключително много. Движението е най-основният фактор в едно оздравяване.
Единствено чрез движението човек се чувства инстинктивно добре, инстинктивно без никакви предразсъдъци за страх, няма стрес, само когато се движи или играе. Затова решихме с майка да започнем с йога. Слушам също на Далай Лама някои уроци по неговия канал и той непрекъснато във всеки един урок казва: пазете хигиена на емоциите. Какво означава това да пазим хигиена на емоциите? Да не избухваме веднага. Първо, да приемеме нещата със спокойствие, защото преди избухвах за всяко нещо, дали в смях или в сълзи, но винаги избухвах. Има две основни фактора, които вредят на човешкото мислене. Първия е страха, а вторият е вината. Това са двата фактора, които разболяват нашата психика и съзнание и ни дават да вярваме в себе си, да вярваме в Господ, защото аз пък съм изключително вярваща. Даже ако мога да посъветвам вашите зрители, ако наистина не могат да спазват по-отделно тези три неща, за които ние говорим, да се опитат да започнат да стартират с един християнски православен пост. Много, много лесно ще им помогне, ще изчисти мислите им, ще ги успокои. Човек трябва да усети себе си, ако не може да се консултира с диетолог. Ако има съпротива вътрешна, да, но много да го прави. Много е важно. Тази съпротива, за която говориш, това е нашето его, което винаги иска да бъде задоволено. И точно затова ти казвам, че хигиената, както каза майка, хигиената на всичките тези емоции е много важна, за да можеш да стопираш и това его, за да можеш да му покажеш, че това е вредно за тебе самата. Това е път, който се върви, може би, цял живот. Ние непрекъснато правиме грешки, учиме се. И имаме много спирки в живота. Може някоя спирка да е последна за нас, другите да продължат, но ние ще сме дали урок на много хора наистина как да го направят с нашия опит, но през тяхната призма. И не ги казвам тези думи просто напразно, защото съм ги видяла и в борбата на моята майка с рака, видяла съм и в борбата на моята сестра, за да се класира два пъти на олимпийски игри. Била съм до тях и знам как човек може да мотивира човека до себе си да успее. Да ти кажа, всеки, който казва, че не изпитва вина и страх, просто искрено лъже. Няма такъв човек. Всеки го е страх, всеки изпитва вина, но не трябва да дава воля на тези чувства. И знаете, че най-трудно е наистина излизането от зоната на комфорта, защото ние сме свикнали, имаме навици, имаме установен живот. Просто трябва да кажем чао и да не ни пука. Когато всички седнат и ядат пържоли, аз ям салата. И много благодаря, че наистина Господ ми даде втори шанс, защото с помощта на децата ми, наистина на Божията помощ и наистина молитвата има огромна сила. Тези думи, които изричаме, те са вибрации, отиват някъде. На Линда, да, сега е предстои Олимпиада. Да. Какво и пожелаваш? На Линда винаги съм и пожелавала да изживее момента на щастие, на гордост със себе си. Кажи го сега на камерата. Обърни се към камерата, сякаш тя стои пред теб. Скъпо мое дете, толкова се гордея с тебе. Рядко имам възможност да ти го кажа, но толкова много те обичам, толкова винаги съм изживявала всички твои и страхове, и трудности, но винаги съм вярвала в теб, че ти ще се справиш. Двете с Джема ще бъдете отново след Рио, отново на Олимпиада. Пожелавам ви успех, наслаждавайте се, радвайте се от това, което сте постигнали, усмихвайте се и победата винаги ще бъде с вас. Вие сте моите шампиони. Обичам ви, деца. Думи на една майка към двете и дъщери, които до вечера в 21 часа летят за Токио и дано наистина се насладят, дано наистина да успеят и да са щастливи от представенето си, както и представенето на България на Олимпийските игри. Ние ще ги изпратим и ще ви покажем картината в понеделник. А колкото до историята, която разказахме заедно с Меги Гайдарова, сега разбирате, вярвам, каква е стойността, а тя е специална за мен на това перо, защото тя символизира всички тези послания за здраве, за чистота на душата, на тялото, ако щете на езика, който използваме един към друг.
които получихме като уроци от тези три жени. Продължаваме с един репортаж, който е част от кампанията на България в 60 минути в подкрепа на бездомните животни в горещите летни дни. Кампания, за която споменах и в началото на предаването. Ще ви разкажем сега за една русенка с голямо сърце, която от години се грижи за безстопанствените котки. Тя не само ги храни и им осигурява вода, а и ги води на ветеринар. И е част от екипа ни от БНТ Русе. Това е Светлана Петрова. Тя е директор продукция в Русенския телевизионен център. Не е проблем всяка сутрин да научиш кога идва на работа, тъй като още с появата й всички бездомни котки, които обитават района, се впускат в очакване на закуската си. Както се помня, в дома ми винаги е имало домашни любимци, предимно котки. И някак си покрай тях започнах да забелязвам и бездомните животинки. Не мога да отмина животно в беда или пък ако имам възможност да го нахраня, да сложа вода, да помогна по някакъв начин. И някак си го правя съвсем неумишлено, естествено, просто така се случва. Винаги правя възможното по моите сили, търся и помощ понякога. Само през последната година се е погрижила за над 25 котки. Не крие, че е успяла да привлече и свои приятели и колеги към каузата за бездомните животни. Някои от тях започват да ми оказват помощ, когато трябва да заловим болно животно, да го откараме в клиника, да помогнем по някакъв начин. Редовно води за своя сметка животните на ветеринар за обезпаразитяване и кастриране. Въпреки многото противници на кастрациите, смятам, че трябва по някакъв начин да се ограничи популацията на бездомните животни, защото те не оцеляват дълго сами в нашия свят, защото ние по един или друг начин се намесваме в природата и тези условия, които са имали преди много години, за да оцеляват на улицата, вече ги няма. Признава, че грижата за бездомните животни и носи удовлетворение. И призовава всеки, който има възможност и желание, също да го направи. Ако имате възможност, помогнете. Ако по някакъв начин ви пречат, дразнят ви или не обичате животни, постарайте се поне да не ги наранявате, защото те са като малки деца. Ние в крайна сметка сме мислещите и би трябвало ние да полагаме грижи и да ги защитаваме по някакъв начин. Те са като малки деца и най-вече са невинни, живи същества. А за прекомерната популация на котки или на кучета в градовете и изобщо в населените места не са виновни те, а сме виновни ние, които взимаме си куче или котка в по-често куче, понеже той изисква повече грижи. Даваме си сметка, че то всъщност не е една кукла, която да я сложим в ъгъла и да не ни създава проблеми. Решаваме, че не можем повече да се грижим за него и го изхвърляме или пък изхвърляме потомството му на улицата. Така се увеличава популацията на кучета в навсякъде, където живеят хора. И последното, което трябва да направим е да слагаме отрова, защото това се трупа след това на нас, като лоша карма. Вярвате или не, така е. Не можеш да причиниш зло и да унищожиш живот и да ти се случва след това нещо хубаво. Няма как да стане. Мирела Дончева сега предава на живо от село Глушка, за да ни разкаже за проблема с бездомните кучета, който, както казах, не е решен в по-малките градове и селата, само в най-големите градове. Здравей, Мирела! Какво конкретно правят там? Много сладки приятели имаш отзад. Здравей! Здравей, Мариана! Намираме се в приюта на фондация Streets Hearts, които последните около 5 години се грижат за бездомните животни, кучетата в общините Дряново и Трявна. Но истината е, че това място не прилича на обикновен приют, който сме свикнали да виждаме.
По-скоро това е един голям, красив дом за животните, но той има своя капацитет и не може да приеме всички бездомни животни, които, оказва се, всеки ден пристигат тук. Идеята за това нещо и реализацията е на Ема и Антони, които в последните години живеят в България. С тях ще ви срещнем след малко, но трябва да ви кажа, че тези две общини, Дряново и Трявна, наистина са обединили сили върху това да намалят популацията на животните и най-важното да възпитат едно поколение от подрастващите деца сега, да имат различно отношение към бездомните животни. И тук днес в този дом на животните бяха децата от детски лагер Героите на планетата. Ние се срещнахме с тях. Вижте какво ни разказаха. Ти какво научи за това, как трябва да се държим с бездомните животни? Ами не трябва да се отнасяме лошо към тях, защото те също могат да са агресивни и те да се държат лошо към нас. Значи към бездомните кучета и като цяло животни не трябва да се отнасяме лошо към тях, да ги бием, да ги гоним. Сега, много важен е въпросът обаче какво се случва с животните, когато Ема, Янтани и други хора като тях, ако има в страната, не могат да поемат грижите. Здравейте! Здравейте, аз съм Ема и тук сме за 5 години. Аз съм Антони. Ако... Ти говориш сега за въпроса. Да, това е Люси, която е помощник тук в дома на животните и ще ни помага, разбира се, с превода. Разкажи ни ти, какво се случва с всички тези животни, които непрекъснато идват тук, но вие няма как да приемете? Ами нашия капацитет е 70 кучета и няма как да приемем повече кучета, при положение, че ако има примерно 80, 90, 100 кучета, ако се направи проверка, приютът просто ще бъде затворен и тези всички кучета трябва да се върнат обратно. От Трявна, Дряново, откъдето са дошли. И просто, ако има някое животно, което трябва да дойде, се изчаква. Докато заминем за Англия и в момента, в който се върнем, го прибираме, когато се освободи място за даденото животно. Защото е важно да кажем, че всъщност фондацията Street Hearts си партнира с друга фондация в Англия и всеки месец се търсят домове за бездомните животни. Те отпътуват до там и намират своите семейства. Сега ви предлагам да чуем и още малко за усилията, които община Трявна полага в посока на това да се намали популацията на бездомните животни. Ами проблемът е изключително сериозен. Аз съм убеден, че той не е проблем само в нашата община и навсякъде в цялата ни страна. За съжаление, проблемът е неглижиран много години наред. Може би в периода за около година и половина ние имаме над 160 кучета, които са премахнати от улиците на Трявна, като за нас е от изключително голямо значение това да стане по възможно най-хуманния начин. Ние неколкократно сме правили кампании, в които обясняваме на гражданите, че това е най-неправилният начин за работа с кучетата, защото ако вече те преценят, че не могат да се грижат за едно куче, нашия съвет е просто да ни се обадят, за да може ние да се погрижим за него, а не просто да го оставят на пътя, където то. Просто по природните си, спазвайки природните си закони, то ще търси начин да се размножи. И отново към Ема и Антони, кажете ни на финала на това включване, какво ви кара вас да правите всичко това за животните? Да, може би, понеже ти доста добре ги познаваш тези сърцати хора, да ни кажеш наистина по какъв начин се грижите за животните тук? Ами аз съм била и в други приюти, включително в София и в Русе съм била в приют. Аз такива условия като тук не съм виждала. Кучетата през целия ден ходят свободно, всяка сутрин имат разходка от 9 до към 10:30-11, зависи. Нали, от времето, колко задачи имаме в приюта, извън приюта, колко задачи имаме. Аз не знам. Имате ли доброволци и търсите ли доброволци, които да ви помагат в грижите за животните? Винаги сме отворени към помощ.
която е нужна почти постоянно. В смисъл, може да се намери с какво да се помогне. Искам млади хора да дойдат, да видят какво стана с кучета, да грижа за кучета и винаги търсим доброволеци от тук. С този призив за това, че тук са добре дошли всички хора, които искат да помогнат, се разделяме и всъщност извода, от който стигаме след срещата с тези хора, е, че всъщност, за да се реши проблема с популацията на животни, има нужда от създаването на много още такива домове, където те могат да бъдат приютени. И използвам момента да ви напомня и за кампанията на България в 60 минути, която е свързана с грижата за бездомните животни. Това, което всеки от нас може да направи, а именно в горещите дни, да остави купичка с вода. Мирела, благодаря ти от сърце за това пряко включване. Поздрави на Ема и Антони за това, което правят, за грижата и усилия, които влагат, за да спасяват тези животи. И ако трябва да допълня това, което каза Мирела, и се върнем към генезиса на проблема. Освен, че има нужда от приюти, има нужда от организация и средства за кастрация и ограничаване на популацията. И в корена отиваме, има нужда от това ние да сме хора преди всичко и да носим отговорност за домашния си любимец. Ако не можем да носим отговорност, да не си взимаме домашен любимец и просто да се грижиме сами за себе си, всеки колкото може. България в 60 минути продължава след малко. България има свой шампион по аматьорски футбол на малки вратички. Това е отборът на Тера Трак от Великотърновското село Ресен. 8 години футболистите, които са хора с най-различни професии, тренират всяка седмица. Имат десетки купи и медали. Затова не случайно спечелиха Лига България. И на тях се пада честа да се борят в турнира Лига Европа в Италия през септември. The name of the game. Football! The name of the game. Football! The name of the game. Football! The name of the game. Ole, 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 ole. We are the champions. We are the champions. Петък преди обяд. Температурата навън е 30 градуса, но отбора на Тера Трак тренира на стадиона в село Ресен. Всички футболисти са опитни играчи, минали през различни школи на професионалния футбол и затова се борят с амбицията да бъдат най-добрите в България, най-добрите в Европа. Казват, че за успеха има тайна и тя се нарича любов към спорта и упорит труд всеки ден. Общо взето съчетавам мини-футбол с работата. Ами понякога доста трудно, но изискват се доста жертви, но няма как. Просто любовта към футбола надделява. Просто едно постоянство, тренировки, всичко е от отдаденост. Никой не го прави на сила или за някакви пари, просто всичко е от любов към спорта. Към ентусиазма на футболистите се добавя ентусиазма и парите на собственика на отбора. Успехът е гарантиран и от професионализма на треньора Тихомир Тодоров. Ивайло Иванов казва, че за 8 години никога не се е съмнявал, че отборът му ще стане шампион. Нали, докато тук нали, няма наградни фондове, няма нали, раздаване на премии. Дори момчетата си го правят. Нали, те не получават заплати за това, което правят. Намират време нали, в нашата кауза нали, да може отбора да спечели както спечелихме този турнир и идеята ни, както казах, нали, вече винаги е била да участваме в Европа. И така футболистите от село Ресен са шампионите на България, но нямат време за празнуване, защото през септември пътуват за Италия, където ще се борят за титлата в Лига Европа. Отбора, нали, като една мечта да отидем на, така, в Европа, нали, да се представим добре, нали, все пак ще защитаваме цветовете на България. Мисля, че всеки го мисли това нещо и чака с нетърпение да дойде този турнир. Отихме на турнира, играхме като отбор. И крайната цел я постигнахме, спечелихме и това е. Идеята винаги ги ми е била нали, да отидат някъде в чужбина. Това ми е голям шанс. Сега ще пътуваме за Римени за турнира. На сбогуване играчите на Тера Трак от село Ресен казват още, че ако всичко се прави с такъв ентусиазъм, труд и любов, не само се печелят медали, но животът е щастлив. Независимо с какво се занимаваме.
А в Благоевград 10 млади творци излязоха от ателиетата си, за да творят навън заради трудностите, свързани с пандемията. Някои от нарисуваните картини ще станат част от Благоевградската художествена колекция на съвременното изкуство. След продължителните ограничителни мерки, младите художници имат възможност да творят в открито пространство. Въпреки летните горещини сред живописната атмосфера на старинния квартал Вароша, те пресъздават авангардните си търсения, свобода на мислене и нестандартните си идеи. Аз се фокусирам повече върху аспекта на върху младото поколение и как тези социални промени и катаклизми рефлектират върху нас. Смятам, че хората трябва да бъдат максимално активни, физически и мисловно. И това ще е един полезен ход за по-добри решения за бъдеще. Принципно експериментирам с платното. Това е моята форма на експеримент в момента. Храмът във възрожденския квартал Вароша вдъхнови художничката Калия Калъчева. Това е църковно-времеви континуум. Взех изображение на църквата, което го мултиплицирах в моите работи. И техниката е фототрансфер. Това е различно мислене. Не робуват на боите, на четките, на платната, а само на техните идеи. Този пленер е сам по себе си смятам уникален. По проста причина, че вече за шести път се събират интересни имена, бих казал най-добрите и най-интересните представители на живописта и на съвременната пластична култура в България. В Благоевград от края на 20 век се създава една от най-богатите у нас колекции на съвременното изкуство. Затова и младите художници са готови да предоставят част от нарисуваните картини на хората от областния град, за да оставят следа на времето, в което живеят и творят. И накрая отиваме на Трабант Фест, или по-точно зад колисите му, образно казано, за да видим как се готви събитието, което ще се проведе утре. Айше Сали разказва повече на живо от Тетевен. Здравей, Айше! Охо! Къде си се подредила ти? В чудно, зелено, изкрящо трабантче. Здравей, Мариана! Така, подредих се в това трабантче. То бих казала, че е съчетание на класиката и модерността. И понеже аз нямам книжка, както виждате, то в момента върви на автопилот с дистанционно управление. Почти 46 градуса показваха термометрите тук на съвременните коли, обаче тук в Тетевен. Много е горещо. Видяхте една малка демонстрация. Тази кола утре ще участва и на парада, който започва в 9 сутринта пред общината и който ще завърши тук на полигона близо до ДАБ. Ще има и награди след шествието за най-добре представилите се автомобили. До мен в момента е и организатора. Всъщност казахте, че трабанта е любов. Той от една страна е бил символ на модерност някога. Сега символ на какво е? Значи има и носталгия тук. Гледаме да ги съхраним тези колички. Просто гледаме каквото можем да спасим и да ги поддържаме. То си е тръпка. Лесно ли се поддържат и къде намирате части за тях? Намират се части. Ако няма по магазини, колеги си помагаме. Един дава едно, друг дава друго. Така че няма проблеми. Тук, доколкото разбрахме при вас, ще видим и много коли, които за първи път ще бъдат показани. Значи има много нови коли и много нови хора, които за първа година ще участват. И това ме радва, че са все млади момченца. Айже, покажете колите! Трудят се и постигат нещо. Само да покажем за секунда колите, които в момента шестват. Това, което също за първи път ще видим в България, е това колело-трабант, което виждате там високо най-горе, което утре ще видим и на парада, който ще се състои тук в Тетевен. Другата много интересна кола, която е тук и която също е единствена в България, е тази патрулка, която е от ГДР. Всъщност, вие как се здобихте с нея? Значи купи го трабанта, една седмица труд и се получи точно това, което виждате. От кога я притежавате? Пета година.
пета година. Само да ни покажете всъщност по-интересни неща, които са в нея. Значи, то има абсолютно всичко има. Има дрегер, има станция, има си всичкото как си моря да. Камера има оттатъка. Пълно оборудване. А дрегера показва ли с точност? Разбира се, но в момента няма тук пилите, няма кой да тестваме. Добре, също така тук имате едни много интересни купи. Нека да отидем и към тях, за да ги покажем. Купите кога са връчвани и в каква категория са тези награди? Значи това е една малка част от купите, да, които съм приготвил за утре. Има купата на кмета, която е най-красивата купа и ще получи участника, който избере кмета на община Тетевен, който не съм заслужал тази купа. Има първо, второ, трето място мъже, първо, второ, трето майско управление жени. След това и драг по двойки на елиминации, докато остане най-бързият трабант. Участват ли във вашето шествие всъщност и жени, които шофират трабант? Разбира се. Има жени, които карат по-добре от мъжете. Трабанти. Точно така. За трабант говори, бе. Изненадвате ме с това. Само да припомня на всички онези, които ни гледат и в момента, гледайки се, изкушават утре да се включат и в шествието. Трябва ли да се регистрират предварително или е достатъчно да дойдат утре сутринта тук? Значи регистрацията става на площад Сал Младенов. За всеки участник съм приготвил заявка, имена, адреси, телефони, всичко. Записват се, проблема никакъв, няма да върнем абсолютно никой. В 12.30 тук на ДАПа има безплатен обяд за участниците, след което цялата колона пътува за Костина. Поднасяме венец на паметника на Георги Бенковски. Това си ние за девета поредна година традиция. Мисля, че имаме и въпрос от студиото. Здравей, Мариана, ами, отново. Ти ни същи са тук всички, целият екип. Зяпнахме с твоята грандиозна поява, движейки се в трабанче, без шофьор. До шофьорското място седнала. Колата сама се движеше. И каза, че се движи с дистанционно управление. Ами не знаехме, не подозирахме, че има трабант, който изобщо кола, която се движи с дистанционно управление, разбира се, различни от малките модели за деца. Може ли да ни разкажеш те още малко за това симпатично зелено трабантче зад вас и как точно така се движи дистанционно? Може ли да се движи и с шофьор? Как това става? Това, което много е изненадало нашия екип, е моята поява в колата без шофьор, която се беше задвижила само с дистанционно. Просто е послушен, да. Как обаче вие го окрутихте? Значи, като му кажа, тръгваш. Като му кажа, тръгвай, той тръгва. Като му кажа да спре, той спира. Това е. Я пак тогава. Всъщност, как го изработихте? Издайте малко от тази тайна. Не. Добре, айде тогава идея, пак да каже тръгвай и спирай, да видим дали ще тръгне трабанчето, а? Сега искат обаче отново да му кажете да тръгне и да спира, за да видим колко ви слуша. Аз се качвам отново вътре, за да видя как се случват нещата. Ето, сядам Мариана. Трави, моля те, моето момченце, само две крачки. Има ли си име? Стига. А има ли си име? Трави. Това си името, да. От колко време го притежавате всъщност вие този точно? Трабанта го притежавам от 12 години, но преди 3 години го възстанових. Имало ли моменти, в които е бил и непослушен? Винаги ме слушал. А ще е бял кожен салон, не виждам. Какво се дължи това? В същото време... Бял да, кожен... има кожен салон, точно така. Кожен е салона. С бродеря, с логото, с всичко. Трабанта е 68-ма година. Еха! Пушна машинка, сложил съм и чисто на двигата съм и сложил. И не мисля въобще да се разделям с нея. Добре, дали не злоупотребява? Карате ли си често или само по време на парад? Ежедневно. Последната ми кола беше Мерцедес, продадах я, карам трабант. А дали съпругата на господина не злоупотребява с това дистанционно? Извинявай, че ти прекъсвам интервюто. Сега пита Мариана Векелска от нашото студио, дали вашата съпруга не злоупотребява с дистанционното. Той докато е вътре в трабанчето и тя с дистанционното да си го разкарва. Добре, давай, няма да те перифразираме една стара реклама и колата слуша като жената, така ли? На колата може да се разчита повечко. Това беше малко грубо по отношение на да жените. Добри са ли количките, добри са ли жените и това е. Съществуват много вицове, свързани с трабантите много за това. Значи трабанта е единствената кола, която знае къде отива. И знаете ли защо?
Сега си вика там. Няма как да обърка пътя. Знай къде е тръгнало това. Много ви благодаря за това включване. Сега на финала на нашето предаване искаме да направим една малка демонстрация с всички коли, които са тук, за да можем да покажем това, което очаква в утрешния ден и всички посетители на феста. Готови ли сте, момчета? Така, ето, подготвят се, сега се качат в колите. А по отношение на европейската норма за качествен въздух, как стоят нещата, да кажем, на финала на този разговор? Значи караме само с качествено масло, не искам да казвам коя марка е. Но както виждате, тая кола пуши, защото моторът е малко пипнат, повечко. И мога да претендира, че това е единственият трабант на газ в България. Не на бензин, а на газ. Много ви благодаря за това включване. Така както разбрахте, утре сутринта всички, които са любители на тези прекрасни коли, да бъдат тук в ТТВН в 9 часа пред общината, откъдето започва шествието. Освен него ще има и безплатна храна, а за участниците ще има и награди. Айше, а ти внимавай, не се качвай за трети път в това трабанче, защото с това дистанционно не се знае на къде може да те отвлече някой. И много ти благодаря за този забавен финал на нашето предаване, както и на работната седмица. Хубави почивни дни ви желая!